В 6-то основно училище Свети Паисий Хилендарски вече функционира нова STEM среда – класна стая за креативни дигитални създатели. Изграденият център с направление 3D дизайн и прототипиране предоставя на учениците възможност да учат, творят и развиват своите дигитални умения в съвременна високотехнологична среда. Новата придобивка откриха директорът на учебното заведение Венцеслав Механджийски и кметът на община Кюстендил инженер Огнян Атанасов. Откриваме поредния STEM в 6-то основно училище, който трети на брой. Той е оборудван с графични таблети, като идеята е 3D дизайн да изпълняват децата. Работят с програми за рисуване. Имаме и 3D очила, които спомагат за тяхното техническо образование. В момента образованието е на ниво, където традицията трябва да върви успоредно с технологиите. Така че мисля, че с този STEM център 6-то основно училище доказва, че технологиите и традицията върват за ръка за ръка. За мен е удоволствие да се открие пореден STEM център в 6-то основно училище, както и във всички останали училища. Нашата амбиция като община е всяко едно училище да бъде оборудвано с съвременните технологии, за да могат децата да се подготвят, защото това са нашите деца, които са от 1 до 7 клас и преди да продължат към професионалните гимназии, както и към другите средни училища. За нас е важно те да имат основна подготовка, STEM, наука, технология, инженерство, математика. Това са фундаментални науки, които трябва да ги усвоят децата, за да могат в съвременните условия, които имат, да върват напред и да се развиват. Така че това е една добра подготовка, един добър плюс за бъдещото развитие на децата и затова целта ни е да го има във всяко едно училище на територията на общината. Новото пространство обединява знания и дейности от различни учебни предмети. Чрез съчетаването на изкуство, технологии и наука, учениците имат възможност да експериментират, да създават модели и прототипи и да развиват умения необходими за професиите на бъдещето. Изключително важно е децата да приемат уроците и да ги учат по такъв начин, който е интерактивен, за да може да им представлява интерес и да имат желание да посещават часовете и да усвояват заданията. Така че смятам, че това е една добра крачка и надгражда имиджа на 6-то основно училище и мисля, че децата ще излизат още по-подготвени след тази нова придобивка, да я ползвате със здраве и разбира се с отлични резултати. С изграждането на новият STEM център училището прави още една важна стъпка към модерното образование и подготовката на учениците за света на новите технологии и креативните индустрии.